Кои държавни организации подкрепят тази чудесна инициатива? Главна дирекция на пътна полиция, Държавна агенция по безопасност на движението, Българския червен кръст. Между другото, там са едни от най-интересните неща, които младите участници правят по време на финалното изпитание, ако мога така да го нарека. Просто всяка една година отивам и седа и гледам там, защото въпреки че от повече от 25 години имам шофьорска книжка, с всяко едно присъствие там аз научавам нещо ново, което в годините съм го изпуснала, не ми е било показано, не ми е било обяснено. Отделно кампанията има и спонсори, които са Дези, Топ Рентакар, Етел. Те са свързани с част от подаръците, които ще получат финалистите. Благодарим на всички за подкрепата в тази социална кауза и идея. Наистина младите шофьори да имат един добър, един спокоен, един адекватен пример в твое лице, за което благодаря много. Аз съм ти казвал много пъти, че според мен ти си най-добрият посланник на българския автомобилен спорт, защото в теб няма капчица арогантност, ти си изключително бърза на пистата, но същевременно си много спокойна и адекватна в движението, така че респект, за което